أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم Превод на този стих е, че вие няма да получавате добрина, докато вие да харчете така, за което вие обичате и да харчете. Какво да вие харчете, Аллах знае това. Тълкувайки този стих на едно място, обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, че истинската добрина, която ще ви даде спасение, няма да получавате това. Освен това, че вие по пътя на Бога да харчате онези неща и пари, за които вие имате обич. И вие няма да получавате истинската добрина, докато за доброта на човечеството да не харчите тези пари, които вие обичате. Затова Бог за жетва за парите толкова каза, че е важността, важно, че с който Бог се радва. Условието е, че тази добрина човек да върши само за радостта на Бога. И човек да опитва да има радостта на Бога, тогава ще стане добрина, когато любимите си неща заради радостта на Бога, за добрина на човечеството ще харчете. Така ще имате спасение. На едно място каза, че това не е добрина, че ако кравата е болна и да казва, че ще дам по пътя на Бога, или някой просак дойде и да дадем стария хляб да му дадете, тези неща той самия не може да ги използва. И Бог само прие това имущество, което някой човек го обича, и давайки ятва заради радостта на Бога, той харчи. Това е истинската добрина. Това нещо дава, че човек ятва за човечеството. Това показва, че ние колко болка имаме за другите в сърцата си и за служба за религията, колко сила имаме, колко желания имаме. Обещания Месия алейхиссалату вассалам каза на едно място в света човек много обича парите си. Затова
в търкуване на сънищата пише, ако някой човек дека, че той извади своя червен дроб и дал някой, това означава пари. Истинската страх от Бога и истинската вяра, каза Бога, каза, няма да получавате истинска добрина, докато вие да не харчете от онези пари, които вие много обичате. С човечество на Бога и добрина с човечеството показва, че да харчим парите за тях. Че добрина за човечество е едно нещо, което е втората част на вярата. Освен това, вярата не става, няма сила, докато човек не дава жертва, той не може да дава полза на другите. За добрина на другите, човек трябва да даде жертва. И в този стих, лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун, Бог дава учение за тази жертва и парите, които харчим по пътя на Бога. И така човек получава обичта на Бога в живота на Абу Бакър. И беше този, той дал така жертва, който Бог, пророка на Бога каза. И когато пророк съм каза, дайте харчете по пътя на Бога, той взе всички неща от къщата си и дал по пътя на Бога. Те са примери, както обещания Мусия каза, най-добрият пример. Абу Бакър Сидик разилата анху дал. И другите последователи, колкото те имаха сила на мястото си, те дадоха тези примери за жертвите. И след обещания по времето на обещания Масия алейхи салам ние гледаме да изпълняват неговата мисия, който за публикация литература и за разпространяване на религия в света. Най-хубавият пример Хазрат Хаким Мулана Нуруддин Халифатул Масih Awwal дал. Обещания Масия алейхи салам, той пише на него. Самия обещания Масия салам каза, че аз давам всичко на вашия път. Каквото аз имам, то е за вас. Моя имам, аз ви казвам, че всичките моите пари и имущества, ако ще харчат за религията, тогава ще изпълнявам целта на живота си. Зато той пише, аз съм с вас като Фарук и съм готов да дам всичкото нещо по пътя на Бога. Да се молите, че аз да имам смъртта на добрите хора, като садиките. И така много последователи бяха, които колкото те имаха сила, те дадоха ятви. И такива ятви дадоха, че обещания Масия алейхи салам каза, че аз се чудвам, гледайки техните ятви, защо те дадоха тези ятви? Затова, че мисията на обещания Масия алейхи салам, който беше за разпространяването на исляма, да помагат на него. Затова те имаха болка за човечеството. Те също да влизат в джамата на любим пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Така те дадоха ятви и да изпълняват своя характер за разпространяване на религията. И тези ятви, навик членовете на джамата така има, че следах във времето на халафът, след обещания Масия алейхи салам, във всяка епоха Бог дава такива хора, които ятват заради Бога, които давайки ятви и не харчат за своите желания,
напредват от един на друг и така ятват по пътя на Бога. Старите Ахмади също и новите Ахмади също харчат. Техните примери няколко ще ви представя за техните ятви. И днешния проповед, първия проповед в януари има за вакфе джадид. А Муслим Ауд разилаллаху таала анху в 1957 година започва този техрик в селата за възпитание и за проповед. Той започва, който беше само в началото до Пакистан и по време на четвъртия халиф. Повече правиха тази работа и разпълняваха и техните пари. Харчиха в Африка за възпитание и за разпространяване на религията. И това продължава до сега. Тази чанда в Африка, данъка закат и в другите държави харчат. Членовете на джамата с благословите на Бога, напредвайки и участват в това, а не така. И в Африка и другите напредвани развитите държави не участват в това. Техните ятви също те също хвалят на тази работа. Трябва да хвалим. Но повечето харчат от развитите държави, членове, които живеят там. Всяко място хората имат, които харчат така по пътя на Бога, който пише в знаят това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза в една традиция от Бога, че Бог каза: о сина на Адам, и давай на мен съкровището си, нито това ще изгари, нито ще удави в вода и нито някой ще краде. Ако ще дадеш на мен, аз ще пазя, ще ти дам на онзи ден, когато ти ще се нуждаеш с това. Повече от това. Ятва по пътя на Бога дава полза в този свят и също в следващия живот ще даде полза. Бога в Корана каза: каквото вие харчите заради Бога, Бог ще ви даде напълно. И Той ще ви награди. Когато Бог обещава, Той изпълнява своето обещание. Ние гледаме тези примери в този свят, да имаме това доверие, че в следващия живот Той ще ви награди. Той не е като светските неща, че да пари да харчите в бизнеса и да има вреда. И само да има, когато полза за светските неща има, но няма в следващия живот. В света има такива бизнеси, които за малко време дадат полза, и онези, които работят, те ядат всичко. И онези хора, които инвестираха, сега има много шум. Много билион долари и изчезнаха, които в биткоин или криптокуренси харчиха. Хора, които имаха тази система, те ядоха сали, и другите хора нямаха нищо. Тези бизнеси, биткоин, аз казвам, че това е една
1000. Но Бог как награждава на онези хора, които харчат заради Него. Ние гледаме много такива примери. Както ви казах, че няколко примери ще ви представя. Те са такива примери, където които ятваха, имат светска полза и също тяхната вяра увеличава и става по-силна. Например, Либерия има един пример. Гуми Каунти и мисионер каза за вакфе дид има новите Ахмади Адани Джамаат. Отидох там, се срещайки локален имам и имахме едно събрание, в което от селото много хора събраха на хората за вакфе дид, важността и за баракат. Разказахме хората индивидуално. След събрание, отивайки в къщите им, също взехме данък закат. Един младо момче отиде в къщата си. Той нямаше нищо в къщата си и майка й каза, че съжалява, че няма за данък закат. В друго време ще дадем. Ние се върнахме. След малко това момче тичайки дойде и каза, че $250 той представи, който баща ми даде за фис за училището. Това ще дам за данък закат, че нашата къща също да участва в тази ятва. И след няколко дни същото момче дойде в центъра и каза, че след 2 дни някой моята роднина за моето училище и $2500 той даде в училището и дадох фиса и другите неща за училището също купих. Каза, че Бог ми дал 10 пъти повече от това, което аз ятвах по пътя на Бога. И така и сложи вярата и доверието в сърцата на хората, и който ще даде в този свят и следващия живот, иншаллах, той ще даде там, където той събира тези добрини. И след това Гини Конакри има един пример. Там от един регион Джамаат има Вансая. Там мисионер пише, че Ашра Вакфе беше 10 дни за Вакфе. В джамията и индивидуално разказахме и важността и барка за Вакфе. И се обърнахме внимание да харчат в този тарик. Имама на джамията Абу Бакър Камара Сахиб, който стана Ахмади преди няколко време, той каза, че първо аз ще дам данък закат, да дам пример на другите. Сега това е положението, а да не така, да не участва сами и да разказва на другите. Но, че ние първо трябва да харчим и в джоба си 10 000 франк Гини. От Гини той харчи по пътя на Бога. И след това, когато той се срещна с мен, той каза, този данък закат дадох, но след няколко дни моя един приятел 1.5 милион франк изпрати като подарък. И аз мисля, че това е Бог дал на мен, награждавайки на мен. И сега повече ще дам и участвам в данък закат. Така отнася Бог с новите Ахмади. Ако ще харчите по пътя на мен и в този свят ще ви награждавам и в следващия живот ще изпълнявам своите обещания. Камерун мисионер пише, един младо момче, той отиде за Тариките Чанда, той нямаше работа. В Тариките Чанда само 1000 сифа дар и каза,
да се моляте, ако ще имам работа, повече ще дам. Молим каза, да, добре, аз съм се моля, ти също се молиш за работата. След малко Бог прие неговата молитва. След един месец в организация на ЮНО той работи като шофьор. Във Вакфе чанда 10,000 сифа той дал, че Бог, който дадох на Бога, когато имах трудности, и Бог ми дал повече от това. Танзания, Амир Сахиб пише, една жена каза от един джамат, тя отиде в пазара за купи и по пътя не се срещна с мисионера и той каза за чанда вакфе дейт и се обръща внимание към тази етва. Тя каза, аз имам 9000 шилинг имам и ще купя някакво нещо от пазара. 1000 тия дал по пътя на Бога и от 1000 тия купи ще нещата другите. Тя каза, една жена вика на мен отзад. Преди малко време, който я възея като заем пред 1000 шилинг и дълго време мина, нямах намерение тя ще се върне. Тя тези 5000 шилинг дала на мен и каза, че това беше заем на теб. Тя пак се върна към мисионера и каза, това е от бъркат от данъка закат, Бог ми е дал. Затова повече 1000 шилинг тия дал по пътя на Бога. Лайберия, Молим мисионер пише, Ганта джамаат има там. Един член, госпожа Айша, отидохме в нейната къща и за вакфе дейт разказахме. Тя каза, сега нямам нищо, изчакайте, ще поправя нещо. От моята къща да не отидете празно. Тя имаше това желание да не отиват празно. Тя вземайки заем от някой, $100 либериан дала по пътя на Бога. Аз бях в същата къща и на телефона дойде меседж и в акаунта й онлайн някой трансфер прави. Тя каза, тази жена, дадох данъка за $100 либериан и Бог веднага награждава на мен. Гени Канакари, мисионер пише, един член от джамата, Саид Доба, господин Саид Доба, той нямаше работа и дал яр в майнинг фирми. Нямаше надежда през вакфе дейт време. Когато се обръщахме внимание неговото за да даде данъка закат, той каза, нямах работа, повече не мога да дам, но джоба 5000 франк той дал данъка закат, че сега имам само това. Той каза, след 5 дни давайки данъка закат, от друга фирма дойде работа, където той не дал ялба. И 500,000 франк на месец заплата той има работа. Когато малко дадох по пътя на Бога, както Бог обещава, много повече той дал на мен. Найджерия, мисионер пише също, Кану стейт е един Ахмади господин Насир. От 3 години нямах работа. Аз мислех, защо не колкото имам сила да давам данъка закат и нямаше работа, защото не може да дам данъка закат. Каквото имам да дам по пътя на Бога. Той каза, че мисионер мината година от юни дадох данъка закат
той каза това на мисионера. Минаха само 3 месеца и един приятел дойде, че една работа има в една фирма за маркетинг и там имах работа. Това беше първия контракт с мен. Той каза, че имах доверие. След дълго време, когато имам работа и започвам новата работа, то е беркат от това данъка закат, който дадох в пътя на Бога. От Централна Африка, мисионер, пише, нови Ахмади господин Джибрил. Той каза, миналата година, когато влязох в джамата, имах промяна в характера си и морала си. Това трябва да мислим дълбоко също, че само не той е влязъл в джамата, наистина той се молил и той опитва да има промяна в него и Бог също благослови него. Той чувствал, че той има промяна в морала и характера си. И каза, че един ден, когато мисионер каза за вакфе чанда, че се свършва година и трябва да дадете данъка закат и малко да дадете, но дайте. Той каза, аз дадох по пътя на Бога. По това време до сега много бъркат има в моята работа. Бог много благослови на мен. Сега винаги имам работа. Преди много дни не дойдоха хора за да купят, но сега днес всеки ден идват хора и всеки ден имам тези пари, които преди не можах да мисля. И Того мисионер пише, Ариф, господин Ариф, че в регион Кара един господин има, Ага Каджи господин, че моите нямах пари, миналия месец беше в кредит, че как ще изпълнявам обещанието си. След това мислих, че едно агне имам в който за друга работа имам. Продавайки ще дам по пътя на Бога данъка закат. Само едно нещо имам в къщата си. Нямам други неща да продам. И сега ще продавам. Аз само имах намерение и мисионер дойде. Същия ден някой човек взе заем от мен. Нямах надежда той ще се върне. И той дойде да се върне тези пари. Всичките тези пари дадох по пътя на Бога. И така Бог помага на мен от невидимето. Той има намерение за добрина. Преди да работи, Бог поправи нещата за него. И когато се обръща внимание да даде по пътя на Бога любимите си неща, Бог преди това поправи неща за него, защото Бог знае какво има в сърцата. Маршал Айленд, господин Саджид Икбал каза, тук една жена има Лорин, госпожа Лорин, заради ятва по пътя на Бога, Бог много благослови на мен и на моето семейство. Преди не участвахме в данъка закат, нямахме доверие, че Бог колко награждава след тази ятва. И нямахме пари, бяхме бедни и нямахме пари да ядем и да изпълняваме другите нужди за семейството, нямахме пари. Но когато за беркатите от джамията слушахме и мислихме, че трябва да участваме в данъка закат, затова тия каза и започнахме да дадем данъка закат по пътя на Бога. Сега толкова имаме благословението на Бога, че няма изчезна бедността. И много пъти така става, че парите идват там, където не може да мислим. Колкото ние даваме, толкова Бог увеличава. И тези новите Ахмади, Бог така отнася с тях, те да имат твърда вяра. От Индия инспектор Сахиб Вакфе Джадид каза, Джамаат Мила Пален, Тамил Наду, за Вакфе Джадид Муджат отидохме.
Там беше един много добър Ахмади. Казаха на 2014 се прави бейт и участвах в Джамаат Ахмадия. Тогава той е нов Ахмади. Сега той не е нов Ахмади. Този Ахмади каза, аз за вакфе тези дадох 4000 рупии, когато прави бек. Толкова имах само възможността и всяка година, колкото имах възможността, увеличих и Бог заради това да развитие в бизнеса ми и след това другите членове също от семейството правиха бед с благословението на Бога. Днес в Федида 500 000 рупии давам по пътя на Бога. И миналата година през Рамазана 500 000 той дал по пътя на Бога. Че чрез локдаун въпреки заради благословите заради данъка закат нямах вреда в бизнеса си и разпространява моя бизнес повече. И с благословение на Бога моя бизнес и от Индия извън Индия в Тайланд също има. То всичките беркети има от благословение има от данъка закат. Те са благословени на Бога. Това не е като захарта и се труди и прави бизнес и харчи по пътя на Бога и Бог дал повече от това. Един друг пример от Индия. Мавалик инчарж пише Malampur Kerala. Nazim Sahib Mal Inspector Sahib Waqf Jadid. Inspector Sahib Waqf Jadid ko свърши година отиде на тур, дойде в нашия регион. Един добър Ахмади се обади. Първо той има бизнес, той се обади. Господин Рахман, идвайте в моята фирма. Една част нова поправих там да се молите. Когато отидохме там, той 1 милион рупии представи по пътя на Бога. И също и голямата кола той дал. То каза, че малката кола ни е достатъчна, но за централните и представители та има хубава кола да пътувате удобно. Тези пари да имах за една регистрация за имуществото, но давам по пътя на Бога и регистрация ще правя бъдещето. След няколко дни той каза, една много голяма сума пари и Бог му дал без труд, който повече беше повече от много повече от 1 милион рупии беше. Моришис една жена пише, че госпожа Шибриз Сева от родителите си имах няколко пари като подарък. Вакф Жадид дадох 500 рупии, който имах в една палитка. Една чичу дойде, те също дадоха паликати на мен и се очудих, че Бог дал 10 пъти повече на мен. Джорджия председател каза, един член, Мохамед Абу Хамад Сахиб, той е от едно място и като медикал студент има в Джорджия учи. Пред 3 години прави бед. И имахме семинар за Вакф Жадид. Че така трябва да харчим пътя на Бога. Аз тогава той е студент.
имах само $300. Аз реших, че половин ще дам по пътя на Бога. Този стих помня. Кадафлаха ман закаха. Наистина той е успешен, който ще стане чист, давайки по пътя на Бога. И само $2 имах в края на месец в сметката си. И моите роднини дойдоха в Джорджия, че как ще имам гостоприемство. Същия ден, когато гости дойдоха в моя банк акаунт, по някой начин $1000 и имах. И много съм благодарен на Бога за това. И тези са бъркати от данъка закат. Това е мислене. И светският човек мисли някого друго, един религиозен човек, че той е благословител на Бога. И заради това, че той харчи по пътя на Бога, мисионер от Кения пише, в неговия джамаатен госпожа има, който е много Ахмади, госпожа Хадиджа и учителка в училище, детското училище. В началото на годината тия 5 шилинг за 500 шилинг. Тя също дала пътя на Бога. И отидох в училище, дам рецепт. И тя дойде в къщата ми и каза 500 искам да дам повече. И така стане 1000 шилинг на кредит. Тя каза, имам това намерение, че Бог да даде повече берекет. Когато се върнах дома, моята жена каза, и аз дадох пак тя каза, че имам разписка, когато дадох. Тя каза, че детето ми беше много болен, но сега се обадих в Корен. 30,000 шилинг, който имаше за неговия физ. Някой сложи от държавата да 30,000 за него да учи в училището. Индонезия, Амир Сахиб пише, Абдурахим Сахиб, той е от един джамаат, малкият джамаат. Всяка година изпълнявам договора си за вакфедит. 20 години нямах работа. Преди малко време аз отказах от работата и започнах бизнес, но нямах успех. Който имах пари, свърши всичките и година за вакфедит свършеше. И аз обещах данъка закат по пътя на Бога и нямах пари да дам по пътя на Бога. И нямах работа също, защото сега съм 51 годишен и много трудно беше да имам работа. Всеки ден в тахаджуд се молих. То също пишеше писмо на мен. Искам да дам вакфедит, да имам сила. И до края на Бог дал сила на мен да дам по пътя на Бога. Аз дадох тези пари по пътя на Бога. Каза, след няколко години един бивш офицер, където работех, той се обади, че трябва да отивам за интервю. Се благодари на Бога, че имам работа. Че онзи човек, който се обади, той не беше моя супервайзер. Мои приятели също мислят, защо викаха на мен. И преди 7 години тази работа изоставих. Това е благословите на Бога. И в този живот Бог така дава заплата на мен постоянно. Сенегал, Тамбакунда едно място, там мисионер пише, че когато отидох там за вакфедит, в миналия хутбе, който разказах примери, един Ахмади Усман Сахиб каза, когато той прави бейт, той беше много беден. И след бейт
И всички те станаха врагове. 4 пъти хората искаха да изгарят неговата къща. Една част изгариха на къщата, но от когато започна данъка закат, то има промяна. Заради берка за данъка закат, сега той има много хубава къща. Преди малко къща беше от и деца също учат в града до училища. И всяка година той дава повече в тези и мерите врагови, които бяха или те умираха, ако са живи, те са много бедни. Танзания, Амир Сахиб пише един пример. Той има там реколта и дадоха вода на едно място и трябва да има нямаше дъждове и хората, които имаха вода, те се подиграваха, че твоята реколта става така. И мисля каза да дам данъка закат. И имах само 1000 шилинг и Молам Сахиб дал разпис. И другия ден в Амла той каза и Бог да награда на мен и първата дъжда има на моята реколта и много вода имам. Така Бог благослови на мен. От Сера Леон, мубалиг мисионер, един учител пише, каза, че Елис Тамо един ресърчър има от Сера Леон. Той каза, за данъка закат, васият и другите чанди той не можа да даде миналата година заради проблемите, че той нямаше заплата и за малко време той имаше много трудности, но той вземайки заем от някъде и дал данъка васият и другите данъци той дал закат. По това време също, положение също, давайки тези пари по пътя на Бога. Първо от гени кракри да отивам и също имах един много хляб и за ориз работа имах и UK годишно събрание преди и имах телевизия и МТА в дома си и най-повече това стана благословението на Бога от Япония, Кагошима университет за PhD scholarship дойде и аз също дадох молба и взеха на мен и избираха на мен за там. От миналата година съм в Япония. В Japан има отношение с джамата, така стана благословението на Бога, че не само дадоха на мен и на мен моето семейство една къща и също в Сера Леон дават една част заплата и така Бог увеличава моята вера, че беркат от тези пари са, които беркат тези пари, които ятвах по пътя на Бога. Ахмадите и в новите Ахмади и заради Бога да харчат по пътя на Бога. Много имаме примери за това от Сера Леон регион. Мисионер пише Мямба от регион Мямба
че за хутбе проповед разказвам вакфеди. Едно човек отиде, вземайки акса си да отиде. Един последовател отиде в гора и така той взе нещата там и даде данъка закат. Господин Касъм дойде на обяд и дал голяма сума. И всичките пари, които аз им дам в кредит, казвам, да вземете за месечните пари. С много сила каза, когато ви разказахте пример за този последовател, имах намерение и ще изпълнявам това нещо, да вземете всичките пари от мен. Бог ще ми даде от себе си. Емир Сахиб Танзания пише, от Шанга регион Моллем Сахиб каза, там има едно село. И ново място Симбачай има. Там има новия джамаат. Там новия джамаат има. От декември 39 хора правейки бейт ставаха Ахмади. И от миналата година има новия джамаат. Моллем Сахиб каза, в декември отиде в назилите джамаати и също отиде в новия джамаат. И тези хора са тук, които нямаха отношение с религията, възпитание, се обръщахме към молитвата и за Корана. След молитвата имахме търбити клас, където Моллем Сахиб учи как да учат намаза и другите неща. И един стари Ахмади гледа, там има разписки. Моллем Сахиб каза, че това е заради вакфеди по миналата година. И ние, както обещахме, да вземаме парите, да дадем рапорт на нашия рапорт да пристигне до халифа, който Ахмади се участва в това. Те имат този разписк за данъка закат. И другия му каза, че от нас кога ще вземете чанда. Аз им разказах, мислех, че вие сте бедни и сега сте нови Ахмади. От новата година вие да участвате. Всичките новите Ахмади казаха, тази година нашето име няма да пристигне до халифа, няма да стане така. И всичките хора, каквото имаха, те дадоха. Когато се върнах, те казаха, Моллем Сахиб, за другата година да пишете договора и за вакфи те дадоха новите обещания в новите Ахмади. Бог така сложи вярата в сърцата им. Емир Сахиб Гамбия пише, Норт Бенк, един джамаат, Дота Балу, Ахмади господин Джалу, неговия баща не е Ахмади. Той е шеф в село, много е стар и болен, и неговия син. Той гледа на селото. Един ден Исламик NGO дойде в техния село и мусулманите и помогнаха за 15 000 драси. Освободи. Слушахме, че вие сте много добър човек и на помощта на вас и на вас 30 000 искаме драси да дадем. Проблем това, че вие сте Ахмади. Ако изоставите джамата, вие ще имате тези пари. Тогава господин Джалу каза, дал на този NGO, аз нямам нужда за парите, защото джамат учи на нас, че Бог достатъчен за своите слуги. Всяка година 15 000 аз дам данъка закат. Те много се чудваха, че толкова голяма пари защо дават на джамата, че ти си беден човек. Тогава този Ахмади отговори, че тези благослови на Бога и радост на Бога, който аз имам, ако вие ще да знаете, че вие също станете от народа на Имам Махди. Тази е вярата, която Бог сложи в сърцата на тези хора, които живеят в далечните места, че и вярвайки в слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те имат твърда вяра.
Амир Сайб Хан Коншаса пише и по време на проповед, петични проповед, казахме в Фрид много добър Ахмади, господин Нурудин, който работи в полицията. Той каза, нашия молим каза, от малко време, малко пари имах за нуждите си, но сега, когато Мураби Сайб в проповед за Фрид каза, затова тези пари дам за данък закат. 210,000 франк той дал по на Бога, който много голяма сума беше, голяма ятва беше. Така хората харчат тези пари, които те много обичат. Македония, мисионер пише. И повече Ахмади тук са бедни. Но пак те участват в данъка закат. Ахмади господин Фесел. 1995 година той прави бейт в Германия и беше в различните държави, след това се върна в Македония. В началото той нямаше силна връзка, след това имахме връзка с него. Миналата година Байрам той стана в центъра на джамата и той учи за данъка закат. На тарики вакфе дид учихме на него. След 12 дни той се срещна с мен. Аз отидох при него, неговия град. Той 10 000 динари дал на мен, който е малко пари. 63 евро стават. Той няма работа. От дълго време няма работа. Аз казах, че вие трябва да харчете колкото имате сила. Заради Македония беше голяма сума да харчете на фамилия си. Но той радостта си с тези пари дал по пътя на Бога. От себе си и от семейството си той дал по пътя на Бога, че Бог ще помогне на него. Те са онези хора, които харчат по пътя на Бога и дават ветви. От тези пари, които те се нуждаят, те харчат по пътя на Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, това не е възможно за вас. Да обичате на парите и също да обичате на Бога. Само един обич може да имате. Късметлив е онзи човек, който обича на Бога. Ако някой от вас, обичайки на Бога, ще харчи по пътя на Бога, аз имам доверие, че от другите хора той има повече бъркат в неговото имущество. Парите самите не идват, парите идват само заради намерението на Бога. И който ще остави една част заради Бога, той ще има от Бога също. И всеки, който жетва, всеки Ахмади, който жетва по пътя на Бога, той е свидетел за истина за това, че парите идват от Бога. Каквото той каза, това е истината. Нека Бог онези, които ятват, да увеличава техните сили също и които са богати, те, които нямат добри примери, те на обещания Масия алейхиссалам да разбират тези неща, където той каза, много пъти ви казвам, че Бог се нуждае от вашите пари, той е благословен на Бога, че той дава възможността да вие да служите. Онези хора, които са переници, те трябва да мислят това. Нека Бог на богатите на джамата даде да мислят тези неща. И след това от миналата година за вакфе дид, който имате, разказвам репорта. С благословите на Бога, вакфе дид 65-та година, 31 декември свършви и от 1 януари се почва новата година и джамата 12.2 милиони
повече от това 215 и 122 и 23 милиони пари дадоха. Повече от 101 милион има повече. Въпреки света има проблеми. Британия в джамати на света е на първо място на получаване на данъка закат и след това на второ място Канада, след това Германия на трето място отиде, Америка четвърто място, пето भारत, шесто Австралия, седмо Middle East един джамат, осмо Индонезия, девето Middle East има един джамат, десето е Белгиум. И за всеки човек, който жертва, Америка на първо място, Свитзерленд на второ място, Британия трето място, Австралия четвърто място, Канада пето място. В Африка джаматите най-първо Гана, второ Моришиус, трето Найджерия, четвърто Буркина Фасо, пето Танзания, шесто Либерия, седмо Гамбия, осмо Юганда, девето Сиера-Леон, десето Гини, Бенин. Участващите в тази година 61 хиляди повече участваха в миналата година и колективно са 1.5 и 60 хиляди хора, милиона. Юганда на първо място, Гини Бисау, Камерун, Конго, Бразил, след това Найджер, Конго Киншаса и след това най-накрая Бангладеш. За първите 10 джамати на Британия, Фарнхейм първо, Мустафа второ, Болсол трето, Исламабад четвърто, Гилингън пето, Саут Чин шесто, Олд Саут седмо, Бредфорд осмо, Чин девет и Ю 10. Региони Бейтул Фаду на първо място, Исламабад на второ място, Мазеф Фазал на трето, Мидленд четвърто и Бейтул Сан на пето място. За десата първите джамати, първо Алдершат, Саут, след това Исламабад, Варсал, Фарнхейм, след това Роентън, Aldershot North, след това Мичъм Парк, Борден, Саут Чим, Бейтул Фату. Малки джамати, пети джамати, Свин Вали, Нортсвил, Нортхемптън и Суанли. Канада пети джамати в Канада. Първо Вон, след това Ванкувър, Калгари, Пис Вилейдж, Торонто, Бремптън, Вест. И първи 10 джамати в Канада бяха мати, сега са джамати. Милтън Вест първо, Адика Ахмад второ, Милтън Ист трето, Гинибек четвърто, Бетур Рахман Ахмад пето, Дуран Вест шесто, Отва Вест седмо, Инсфилд девето, Роджайна десето място, Епърсфорд десето място. Преди 9 бяха, сега десето място. За десета Вон на Пис Вилейдж, Торонто Вест, Калгари, Бремптън Ист. За десета първите джамати, преди мати бяха, сега джамати Едвери, Сейнт Катрин, Адик Ахмад, Инисфилд, Бедфорд Ист. В Германия, Амарат, първо Хембърг, второ Франкфурт, трето Висбаден, Гросграу и Ристад. Руденбург, 10 джамати, Родгау, след това Майнц, Алка Бетур Рашид, Нойс, Флорсайм, Нида, Мадиабад, Фридбърг и Кобленц.
в десата първото региони Хесен Мите, Хесен Саутвест, Хемберг, Таунус и Висбаден. Първите 10 джамати в Америка Мериленд, Норт Вирджиния, Лос Анджелес, Детройт, Силикон Вали, Бостон, Остин, Ошкош, Винчестър и след Феникс. За децата 10 джамати Саут Вирджиния, Норт Вирджиния, Мериленд, Сиетъл, Орландо, Остин, Силикон Вали, Ошкош, Портленд и Боленд. В Пакистан първите 3 джамати, въпреки че много е бедността в Пакистан, но в currency си много увеличаваха срещу паунд, валюто свърши срещу паунда, въпреки това те много се събраха. Първо джамати Лахор, след това Рава и трето Крачи. И регион Исламабад, след това Сиалкот, Файсалабад, Гуджарат, Гуджранвала, Саргода, Умаркот, Мултан, Мирпур Khas, Dera Ghazi Khan. И първите 10 джамати Исламабад, Дефенс Лахор, Тауншип Лахор, Dar Zikr Lahore, Model Town Lahore, Allama Iqbal Town Lahore, Rawalpindi शहर, वजीराबाद, कराची, इस्लामाबाद, मुगलपुर, लाहौर. За децата първите 3 джамати, първо Лахор, след това Рава, трето Крачи. За региони на децата Исламабад, Сиалкот, Файсалабад, Саргода, Умаркот, Мирпур Khas, Naroval, Nankana Sahib и Jhelum и Quetta. И тези джамата малки джамати, големите Гуджранвала, Gulshan Jami Karachi, Sadr Karachi, Rawalpindi Kent, Baitul Fazl Faisalabad, Karimnagar Faisalabad, Sialkot शहर, Peshawar, Sargodha, Akhada. भारत पवित्र 10 केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक, जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, उड़ीसा, पंजाब, बंगाल, महाराष्ट्र, दिल्ली. पवित्र 10 जमाती कोयम्बटूर, हैदराबाद, कादियान, केरलाई, पाटाप्रयाम, बेंगलोर, मेलेपलियालम, ई कोलकाता, कालिकट, ई कैरन. ऑफ ऑस्ट्रेलिया पवित्र 10 जमाती कासल हिल, मेलबर्न, लॉन्गवारन, मास्टरफॉल्ट, लोगन ईस्ट, मेलबर्न, बेविक, पेनरिथ, पर्थ, एडलेड साउथ, मेलबर्न क्लाइड, एडलेड वेस्ट. ज़ागुलमिते कासल हिल, मेलबर्न लॉन वारन, मास्टर पार्क, मेलबर्न बेविक, लोगन ईस्ट, पेनरिथ, पर्थ, एडलेड साउथ, एडलेड वेस्ट, मेलबर्न क्लाइड. दत्साता पर्वो मेलबर्न, कॉन्गवारन, लोगन ईस्ट, पेनरिथ, पर्थ, कासल हिल, मेलबर्न, क्लाइड, एडलेड साउथ, मेलबर्न बेविक, माउंट रूट, मेलबर्न वेस्ट. नेक दादा दे благослови на всичките, които участваха в техните пари и живот. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر